Уважаеми зрители, всички сте чували за Криводол, вярвам. Но едва ли всички знаят, че има още едно село в Северозапада, което носи такова име – Ослен Криводол. Макар и малко село с под 100 човека жители, то си има библиотека с над 10 000 заглавия, както и читалище. За да разберем на какво се дължи този културен, изключително приятен феномен, сега при нас е Диана Иванова, председател на читалище Развитие 2022. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер, много ми е приятно, че сте на гости. Къде се намира Ослен Криводол? Аз за първи път чувам, че има такова село. Ослен Криводол е община Мездра на 15 км Дърманци. Краси знае къде е Дърманци, Да. след това е Лик и след това е Ослен Криводол. В тази посока, да. Към Синьо Бърдо, в тази посока. Синьо Бърдо. Нагоре, дето са Бешовиците или там нека? Не, другия път. Дърманци, Лик и Ослен Криводол. Завоите нагоре. Да. Там съм ходил с колело до Лик. Да. Това е по дефилето някъде. Не, дефиле. Абе, Мездра, Ребъркол. Тръгаш тръгиня за Мездра. Да. Преди Синьо Бърдо всъщност е на селото. Да. Ослен, да. Ете там. И най-интересното е, че като идвах, хора като така се прочухме. Там е избата, близо е избата. Да, Дърманци, тя е в Дърманци. За И избата, след това, след още такова, 10 км е Ослен Криводол, след избата. Там ни дават пиене. И комплименти. Като дойдете някой път до избата, заповядайте в Ослен Криводол. Много е интересно, че като идват хора, които никога не са чували за Ослен Криводол, всички знаят Криводол на Годжи. Криводол на Годжи. Да, и няколко пъти ми се е случвало. Аз им казвам, нали, ще ви чакам пред кметството и след малко ми звънят. Ние сме пред кметството, вие къде сте? Казвам, аз съм пред кметството. В кое кметство? Те са в Криводол. А Криводол, знаеш къде е? Ослен Криводол къде е? 45 км на юг, точно в различна посока. Объркаш хората, извини се. Извинявам се много, че объркам хората, да знаете, че Криводол не е Ослен Криводол, а Ослен Криводол си е до Мездра. Криводол е Криводол на Годжи. Даже сме имали случаи, че в документи пише село Ослен, община Криводол. Такова чудо няма. Но и такова нещо сме срещали. А те правилата са същите като в Ребъркол. Да, точно. Така че... А как едно село с 100 души население прави библиотека с над 10 000 заглавия? Даже пише 12 000 заглавия. С желание и с ентусиазъм. Решихме 20... Значи имало е читалище в селото, но някъде 50-те, 60-те години е приключила дейността. Хората са... Това село е било много голямо, към 740 човека е било. Да, когато... Даже аз съм чул, че имало към Исцали в момента има около 4000 читалища. 3700. Да, горе-долу 4000 читалища. И всъщност имало е читалище, което е основано 1931 година и след това е спряло да функционира. А защо? Защото всички хора са започнали да се изнасят в големите градове към Мездра, Враца, да работят, да живеят и се обезлюдило селото. Имало е училище, детска градина. Той в Ребъркол имаше училище, имаше читалня, имаше библиотека. Снимки от библиотека в Ребъркол. И всъщност решихме 22 година да направим читалището, да възстановим работата на читалището и съответно читалище без библиотека не може. И пуснахме така информация, че търсим книги, защото ние нямахме никакви книги. Беше направен ремонт на това помещение специално и на още едно. И мислехме само тук да бъде библиотеката, но започнаха да идват книги. Те буквално пристигаха, хора ни изпращаха. Дори в София една организация направиха съобщение и пуснаха в един от моловете да се събират книги за нашето читалище. И най-голям брой книги получихме от тях. Ако ви се повтарят някои, изпратете в Ребъркол. Да, аз между другото съм казала на всички читалища в общината, че имаме книги, които се повтарят. Заделила съм ги, който иска, те идват вече и си вземат от тях. Супер. Но много често се е случвало, сутрин отиваме или кмета отива на работа и пред вратата оставени кашони с книги. Хората просто минават, остават и си отиват анонимни, ние не знаем кои са. И сега продължават да идват книги. Наистина много книги получихме, че се наложи още едно помещение да направиме с стилажи. Тези ние сме си ги правили, имаме дърводелец, съвсем доброволно направи всички стилажи. Какви са книгите, които предимно всякакви книги, абсолютно всичко. Има исторически. Редки.
Да, имам предвид редки има... архиви, които, примерно, трудно могат да се намерят. Значи имаше едни архиви, които бяха си в селото и ние ги запазихме на стари книги, много хубави книги от 1870 и някои от тези са си запазени книги, даже не сме ги оставили в библиотеката. Те по принцип, по закон не трябва да се дават на читателя, се пазят като ценен архив, нали, защото може да изчезнат. Така че се наложи, толкова книги получихме, че се наложи да направим още един отдел, който е детска библиотека. Там с по-шарени направихме стилажите, цветни, шарени. Има ли деца в Ослен Криводол? Ами има 10 деца, обаче сега има интерес още деца. Лятото си идват при бабите деца. Гледам, много хора вече се връщат от градовете по селата, правят си къщи. Идват от други населени места, нямат нищо общо с Ослен Криводол. Сега едно младо семейство живеят вече половин година. Те са от Плевен и с детенце на 3 години живеят при нас. И в Ребъркол има хора, които... Да. Идват сега от Ямбол едно семейство, пак с малко дете. От Ямбол искат да дойдат в нашето село, просто защото ние направихме една много хубава общност, се обособи. Аз, примерно и кмета, нали, се оказахме като един мост между тези млади хора, които сега идват на село, те са с различни интереси, и тези хора, които са си местните там. Защото аз съм от Ослен. Ами много интересни компютърни хора. Специалисти, които може хоум офис да работят. Ами напротив, тези от Плевен, например, са готвачи. И са завършили, момчето е завършило в Лондон такъв колеж за кулинарен. Да, и те много хубави неща приготвят. Сега имахме рожден ден на читалището 3 години на 24 май. Такава разкошна торта бяха направили. Просто не е задължително да са програмисти. Да, това е ясно, но все пак като готвачи, все пак селото не го подценявам, но е малко... Не, аз не казвам, че те работят в момента като готвачи. Майката си гледа детето, той, нали, помага там по един друг проект, помага на друг млад човек, който спечели един проект, и той работи при него назначен, нали, за да работи по проекта. Така че просто... Добре, а вие сте живели и сте работили в София. Кога решихте се преместите и защо? Ами, майка ми е от Ослен Криводол и цялото ми детство там е прекарано в Ослен Криводол. С братовчедите, с сестра ми бяхме по цяло лято там. И винаги ми е било много мило да се връщам. Имаше един такъв период, след като завърших... Между другото, една и съща гимназия сме завършили. Френската ли? Да. Браво. Тя беше и математическата, и френската. До обед математическа, след това френската. След това ги преместиха надолу. И аз бях последния випуск само чисто френски паралелки. Аз бех испански. Бех третия випуск испанска паралелка. Така че после заминах за София, там отидох да уча и така се случи. Омъжих се и след това 30 години живяхме в София, обаче мен все си ме теглеше някъде на село да отидем, да живееме на село. Къщата, двора, това много ми липсваше в София. И хубаво е, че и съпруга ми за такова си мечтаеше. И все се оглеждахме някъде да си намерим, да си купим къща. И един ден просто пред мен излезе тази къща нашата. Живееше моя баба стара и тя къщата се държеше. Имам чувството, че се държеше здрава. Къщата не падаше, защото имаше човек там. Ами не, тя къщата е хубава. 50-те години е строена, дядо ми е строил с собствените си ръце. Но понеже има човек там, живее в тази къща, тя затова къщата си има... Държи се заради човека, който живее в къщата. Духа на къща сякаш се съхранява от човека, който живее там. Планирате да откриването на детска градина? Ами детска градина ние са озарена педагогика. Да, какво значи това? Ами, ние нямахме, там имаше едно старо училище, което беше много занемарено. Покрива беше с огромни такива дупки, пропаднало, години наред е текло, всичко беше пробито надолу. Аз даже някакви снимки бях изпратила в какво ужасно състояние беше сградата. И когато направихме читалището, поискахме да ни я предоставят за ползване, за да имаме някаква база, независимо, че беше в ужасно състояние. И Общинския съвет ни предостави за тая сграда. И започнахме по проекти, дарения,
да събираме средства и купуваме само с тези средства само материали. Какво е било преди? Училище, да. Знаеш колко трудно се прави да. И сега вече не изглежда така. Нали, сега вече съвсем друг вид има. Това ни е салона, много хубав салон. В Рибарково имаме същия салон. Едно към едно. На тази сцена мистер Сенко е изнасял представление. И на нашата сцена е изнасял Рибарково. Правил е турне. Там беше и киното. Да, и тук кино се са имали правеха и събития. Залата в момента изглежда много добре. Мисля, че има снимки от празника 24 май, когато правихме. А кое го е дарение? Хората от селото. От дарение, събираме средства и всъщност се направи ремонт и на тези всички дупки, които са отгоре покрива. То дори пода беше пропаднал надолу и хора ни даряват мебели и така. Но сега вече съвсем... Ето, вижте как изглежда салона. Браво! Това е от откриването на салона. Направихме една изложба с фотографска. Това е когато открихме на 23 ноември салона. Имаше много хора. Ето я и сцената съвсем по различен начин. Виж, ходил се по селата, по навсякъде да достига до хората. Там имахме и кино, и сцена. Всеки четвъртък идваше един с мотор с коши. Тук имахме такава фотографска изложба с стари фотографии. Взехме и от хората от селото. Стари фотографии. Направихме фотографска. Онези цветните отзад са от училището, лятната школа. Имаме лятна школа с деца. Ето го училището, как те пред училището са се наредили децата тук. Пред колко имало живот, как е било пълно. Много хора е имало, Сега колко деца има там? 10 деца има, различна възраст. Те пътуват до Мездра, там учат. На детска градина ходят, на училище в Мездра, но пък лятото има доста деца, защото се връщат откакто започнахме работа с читалището и цяло лято правиме детска школа. А то на колко километра е от Мездра? На 15. А как могат да се върнат тези хора пак отново? Така са пълни училища. Те започват да се връщат. Много е бавен процесът, защото няма подпомагане, няма политика да се подпомага за връщането към село. Просто като че ли няма национална политика. Ето, например, сега ще ви кажа за нашето читалище. Въпреки че сме само на 3 години читалище, и миналата година, и тази година, т.е. 2 години поред, ние сме след читалището в Мездра, което е най-голямото читалище, и в Зверино, двете най-големи читалища, когато правят атестация, ние сме непосредствено след тях. Примерно 42 точки е максималния брой, ние имаме 40 точки от атестация. Имаме наистина, да не звучи нескромно, но сме най-бързо развиващото се, и това го казват и от община Мездра, най-бързо развиващото се читалище с най-много дейности, най-активното читалище в общината. Какви хора идват в читалището? И от Мездра си го ползват? Идват от съседните села. Ние каниме много. Ето тази дама с... Тя от Ослен Криводол и на откриването Тя е пианистка, учител по пиано. Тя идваше на концерта, имаме една арфистка, която тя е американка от Калифорния. И ето я, Клер. Тя всъщност на концерта свиреше на... Да, те си купиха къща в Ослен Криводол. Да. Имат малко детенце. Майка и баща живеят в Лас Вегас. Ама ти представяш си там какви пари ще дадеш за такава къща и за такава природа, и да си в гората, и да си... И така, и всъщност идват всякакви от съседните села, идват хора при нас, за да участват. Правихме миналата година, за 3 март правиме няколко поредни години тази инициатива Пробуждане с хоро. Миналата година от цяла Северозападна България. Да, има на 3 март такава инициатива. Да се играят хора. И бяха всички с национални носи. Всички, които идваха, трябваше да бъдат с национални носи. И дойдоха сигурно над 200 човека, ама от цялата страна имаше, откъде ли не. От Северозападна България имаше много хора, бяха дошли. Ама виж, читалище колко имало. Даже помните ли, имахме едно момиче на гости, което беше снимало гарите. Колко гари беше в това и как се разруха и въобще. Ние сега сме си започнали ще си възстановиме и гарата. А то има гара? Има гара, да, тя е след Мездра Брусен и след това е Спир Кослен. И е на 2 километра гарата от... И си минава влака от там? Минава, спира си хората, защото автобус има сутрин и вечер. Там, като съм се връщал, Спир Кослен, ама само пътническите влакове спират.
Аз не съм возил на експреси като ученик. И аз не съм. Ослен, да, има. И сега хората си ходят до там. 2 километра ходят пеша до гарата и се качват на влака и отиват до Медра. Тая грамота? Тази грамота спечелихме тази година за активна дейност през 23-та и 24-та година. Направихме една такава акция. Започнахме от 23-та година сливи за смет, да си почистиме незаконните сметища в селото. Сложихме си контейнери, сами си ги изработихме контейнерите за разделно събиране на отпадъци и хората са баби, стари баби, дядовци, всички си носят. Отделно казахме им в бутилки пластмасови, си ги изнасят и си ги изхвърлят в контейнерите. И нямаме вече незаконни сметища изобщо. Това е изложба. А от миналата година имаме школа по изобразително изкуство. В Ослен Криводол. Да, и ни я води Моника Игаренска, която е скулптор и тя е направила Дядо Йоцо гледа и Кирил и Методий паметника във Враца. И също така този паметник на женския пазар с едни криле, той е за тези трябва да я поканим тази жена, да ни изслуга. И тя всъщност от миналата година и това аз също съм в този курс и от деца от 12 години, 13-14, още една дама има към 45 годишна и аз и просто никога не сме рисували и всъщност това от една година работиме веднъж в седмицата и си направихме изложба сега за 24 май, си показахме за първи път картините, защото никой не ги беше виждал до сега. Така че си имаме и изложба. Другия стълб на силата на общославие е вярата. На 1 декември миналата година сте открили и осветили нов храм в селото Свети Николай Чудотворец. Да. Как се случи това? В селото имаме една църква стара, която е средновековна, 14 и 15 век. Свети Николай Чудотворец също се казва. Да, Черпишки манастир, нали? И той от това време. Да, горе-долу. Но тази старата църква е полуразрушена и тя е паметник на културата. И от тогава, от 16 век... Не, това е новия храм. А тази старата е в гробището и тя там е разрушена. И всъщност от тогава не е имало никога църква в Ослен. Значи от 16 век в църква в Ослен Криводол не е имало. И 2012 са започнали да строят един наш, който е от Ослен Криводол човек, който има строителен бизнес и баща му е казал, ти трябва да построиш църква в Ослен Криводол. И той прави проект, дава на дядовците в селото 5-6 различни проекта за големина на църква. Те естествено избират най-голямата църква. И тя е огромна, тя е по-голяма от Мездра, тя е 2 пъти по-голяма от тази църква в Мездра. Тук много не се вижда, обаче... И той почти, той е основният дарител, но истината е, че хората събираха средства, примерно за един камион с тухли. И всички дават по там 20 лева от селото и се събират. Много красиво изографисан. Да, и това си е един изограф от Враца, Христо Бошков. Той я изографи със църквата. И всъщност на 1 декември с митрополит Григорий и още, може би, имаше към 15 свещеника, много хубава литургия за освещаване на църквата. 5 часа беше литургията. Ето това е. 5 часа и даже трябваше да бъде 7, че те направиха водосвета предния ден, за да не е пък 7 часа. Но иначе те направиха абсолютно пълната литургия, която се прави за освещаване на храм. Браво. И сега си имаме и църква и сега си почитаме всички празници и се събираме. Даже свещеника, който идва, той за няколко села отговаря и ние му казваме да идва на всеки празник, защото ние се събираме и пълниме църквата. И той казва, много ви се радвам, че почитате всички празници. Това е толкова хубаво, защото по принцип на другите места те си свикнали, че има църква, ма ходят по 2-3 човека, нали? Въобще няма толкова. Ние преди да я открием, аз ходих в Моравица на 15 август на Богородица. Бяхме само аз и сестра ми, нямаше никой друг. А е такъв голям празник, нали, на голяма Богородица. А ние пълниме църквата всеки път, даже хората отиват и по-рано, преди попа да дойде.
А старата църква, тя е напълно разрушена. Нещо няма. Ами останало е съвсем... 14 век, да, това значи... останало е съвсем малко една част. Значи там иманяри основно се е разрушили, защото са знаели, че в входа на църквата има някакво имане. И те са копаели там. И след това имало свлачище и е паднала в... Той е един висок дол такъв и е паднал в дола част от църквата. Но са успяли да запазят много хубав стенопис, който е на Тайната вечеря и той в момента е в музея във Враца. Така че там може да се види. Като постройка нищо не се е запазило, не се вижда красива ли е била. Много е... Значи цветовете от тогава са си останали абсолютно кристално ясни цветове. Синьо, зелено, жълто, нали, не знам с какви багри, форма, как са го... архитектура? Ами останало е една стена и половина и когато... Да, и когато покрива е паднал и понеже паметник на културата не може да се прави някакви специални такива нещо да се ремонтира, не трябва да се докосват стените и кмета направи... Ами не може, няма право, да. И за да не се руши, един човек от селото каза, аз ще дам 1000 лева, за да се купи дървен материал и битумни керамиди. Да. И всъщност направиха, както е самите останки останали, отстрани сложиха дървени такива гради и покривче, просто за да не продължава да се руши. И сега тя е в някаква степен запазена. Нали? Но не е имала камбанария, то всичко е имало, но нищо сега е паднало. Сега няма отгоре покрив нищо, просто е останало само 2 стенички. Значи, но има стенописи, се виждат. Старо. Щом старо е, преди 600 години е имало църква. Да, старо е. Казвали са Криводол нещо, значи си заслужава. А имате много оброци. А какво са това оброци? Оброк, аз доколкото разбрах, те са точно в Северозапада са много така... И в село има оброк и се ходих, прави се курбан на този оброк. Обяснете само какво е оброк. Това е някакво свещено място. По принцип се прави близо до вековни дървета или до извор. Трябва да има или извор, течаща вода, или вековни дървета. И се почитат различни празници, като на всеки оброк отговаря определена светия. И ние имаме 5 оброци и когато ги погледнах, те са точно обикалят цялото село във всички посоки. Имаме от абсолютно всички посоки оброци, които сякаш пазят селото. Те не са дори вътре, те са около селото, е така много интересно. И миналата година правихме на един оброк Каленица, това пак е от Каленица от тази година. Той е свързан с свети Константин и Елена. Те са светците, които се почитат на този оброк. И миналата година правихме, тази година също. Събрахме се, свещеника, нали, дойде на самия оброк, направи водосвет, освещаване. И идеята на тези оброци каква е? Хората на времето, то е свързано езическия ритуал с църковния, християнския. И хората са почитали тези светци, защото са вярвали, че те помагат за определени природни бедствия. Например, на този оброк Каленица, свети Константин и Елена се е смятало, че носят градушката в торба на гърба си, или пък Елена е носила в ръкава си градушка, така някога са го казвали. И когато се почетат, няма да има градушка в селото. И между другото, нашето село винаги има градушка. И всички градини са сецени и зелени, нали, такива платна отгоре, за да се предпазват. Обаче, миналата година за първи път го възстановихме оброка и миналата година въобще нямаше градушка. Да, навсякъде в Мездра такава градушка силна имаше, в нашето село нямаше градушка, което беше много, много радващо. В смисъл, очевидно това работи. Тази година пак си го почетохме. Ето този пък е от миналата година на Петров ден. Се прави на оброк Черковището. Там има един много хубав, не знам дали друга. Да, този камък, той е такъв голям, той е много красив оброчен камък. Имало е също вековни дървета, обаче или са остаряли, били са отрязани. Сега пак ще си насадим едни дъбчета там на това място, защото е на една поляна такава. И ще си насадим и след 100 години ще станат векови. Нали? Да, Петровки, нали, на Петров ден Петровки. Сега на 29-ти пак ще си направим на този оброк. Жените са умесили питка, такава оброчна, там курбана. Имаме курбан. После се събираме всички заедно на трапеза и си празнуваме. И на още един правихме тази година за първи път, който е в един местност Търновица и там се почита Възнесение Господне и всъщност
много интересен този място, където се намира този оброк. Той е до 3 вековни дървета и в самата местност открих пред 2020 година, буквално се появи. То си е било винаги там, просто не сме имали очи да го видим. Едно светилище, което тепърва се изследва и се изучава. Много древно светилище. Смятат, че дори е едно от най-древните, с много надписи има там. Върху, те са на камъните такива изображения. На около 15 000 години се смята, че е това светилище. Да, това е пак от един оброк. Ето, Този е на Константин и Елена камъка, оброчния камък. Винаги има оброчен камък с кръст и се почита. Това сега го направихме, да. Но интересно, че това светилище, доколкото започнаха да го изследват от Враца, от историческия музей, идват и други изследователи, те установяват, че това светилище го кръстиха светилище на съвъкуплението или на зачатието. Там много неща са такива мъжко-женско. Мъжко-женско има дори 2 фигури да, ще ви кажа и за това на светилището, но мисълта ми е, че на Възнесение Господне е Спасов ден. И Спасов ден се празнува, знаете за Спасов ден, нали каква е, нали Тети Булка Спасов ден, че е единствения ден в годината, в който мъжът разрешава жената да отиде с друг мъж някъде на място, ако не може да забремене, нали така е било наистина на времето. И са отивали на някаква поляна на Спасов ден. И след това булката се връща бременна, нали? Така. И никой не й казва, че оттам идва Спасов ден. Но интересното е, че този оброк, който се празнува на Спасов ден, е точно в това светилище, което е на съвъкуплението. Светилището е на 15 000 години, нали? И просто, това е имало Спасов ден. Да, и просто това е много интересно, че на същото място, нали, не е на някакъв друг оброк. Така че... Ние искаме да ви пожелаем да продължавате да правите това, което правите, защото то е изключително.